София, столицата на разкоша и комфорта, квартал Гео Милев. Ето трамвая там върви. Тук е пазара Ситняково. Погледнете каква зона на разкош и комфорт. Висящи жици, графити, омазани табла, паднала мазилка, климатици с навеси, без навеси, мухлясали фасади, олюпени, по-стари, по-нови, остъклени с винкел, с ПВЦ, с алуминий, с мухъл, с реклама на алпинисти по фасадите. Погледнете тротуара. Тротуара, поддръжката тук от кога не е метено тия листа. И погледнете около тротуара каква кал и мизерия е. Е това нещо, което като изсъхне всички го дишат. Тук до гумата на колата има дъждосборна шахта. Тя е почистена